Здравейте и честита нова година! Аз съм Ники, вие сте с канала Board the Game. Нека 2023 бъде успешна и щастлива за всички вас. Ние започваме новата година с анализ за преминаването на Кристиано Роналдо в Ал Какво е вашето мнение по темата? Прибързан и грешен ли е избора на португалеца? Или това решение по никакъв начин не ви изненадва? Добре дошли сте да споделите вашите виждания в коментарите. Да започваме на Board Game. За да разгледаме темата не повърхностно, а в детайли, каквато разбира се винаги е целтани на Борда трябва първо, макар и накратко да си припомним отговорите на въпроса от какво бе породено недоволството на Кристиано Роналдо в Манчестер Юнайтед. Приемете това като встъпителна част в епизода. На първо място неуважението, както самия той сподели, получил е такова от Ерик Тенхак, както и от доста хора на високи ръководни постове в клуба, още от неговото завръщане на Олд Трафорд през есента на 2020 и първа година. Твърде много критики, също от това беше недоволен и стърпя наистина, може би, прекалено голямо количество критики и недоволство, след като отбеляза немалко голове през миналия сезон, измъкна Манчестър Юнайтед в трудни мачове, вкара победни попадения, отново имаше своите геройски изяви. Но когато, разбира се, се виждаха и колебания в неговите изяви, много хора недоволстваха и знаем, че това не е по вкуса на португалската суперзвезда. И на последно място, но не и по важност, разбира се, липсата на футбол от Чемпионската лига. Знаем колко много се изписа и се изговори по темата още през лятото, за това, че Кристиан държи на всяка цена да играе в Чемпионската лига, тъй като в противен случай рекордът му за най-много отбелязани гол в историята на турнира е под заплаха от Лео Меси, който продължава всеки сезон да си в Шампионската лига с екипа на Пари Сен Жермен. Затова и португалецът през лятото си търсеше именно такъв клуб, участник в Шампионската лига. Това доведе до предлагането от неговия агент Жоржен Мендеш на услугите на португалеца, на редица от грандовете в Европа, още взето на всеки клуб, който участва в Шампионската лига, или поне на 80% от тези клубове. Но какво се получи в крайна сметка? Никой не взе Кристиано Роналдо. И причините за това той да не смени клубната си принадлежност още през лятото на 2022 ще а, обсъдим малко по-напред във видеото. Към момента на заснемане на видеото ни остават само 82 бройки до 6000 последователи на канала Board the Game и ще сме ви супер благодарни, ако точно вие, които гледате този епизод, ни помогнете да направим още една голяма крачка в нашето развитие. Не забравяйте също да харесвате, да коментирате и да споделяте видеята ни. Сега трябва да обърнем внимание на прословутото интервю пред Пирс Морган, което за мен беше буря с предизвестен край. Нали? Не си мислите, че след всичко, което каза, то ни е добре известно португалеца в това интервю, той си е представил, че ще се върне на Олтрафорд и ще продължи да носи екипа на Манчестър Юнайтед. Нямаше как да стане. Още с първите откази, които се появиха от разговора, мисля, че повечето разумни хора са били наясно, че Манчестър Юнайтед ще се види длъжен да прекрати взаимоотношенията си с Кристиано Роналдо. Това просто от страна на португалеца и неговия екип за мен беше начин за прекратяване на договора още в средата на сезона и слагане на край на мъките с всички публикации за поведението на Роналдо, кога играе, кога е резерва, дали влиза за две минути в края на матча, тръгнал ли се по-рано от скамейката, отишъл ли е на тренировка и така нататък. Все неща, които разбира се, вредяха на имиджа на Кристиано Роналдо. Сложи се край на всичко това, целта беше изпълнена, двете страни се разделиха. Но какво в това интервю твърдеше, Кристиано за интереса към него през лятото? Той опроверга информациите, че никой едва ли не, не го е искал, че никой не е искал да го привлече, и затова е останал в Манчестър Юнайтед. Какво каза той? Интересът към мен е голям. Какво си мислите? Моят телефон, тези на агентите, на хората около мен не спират да звънят. Един клуб хора се обаждат, за да питат за Кристиано Роналдо. Окей, ние сме длъжни, разбира, след като той го казва да прием, че това може би е вярно. И да се запитаме защо тогава през лятото той не смени клубната си принадлежност. Веднага бихме си отговорили, че причината е исканата от Манчестър Юнайтед трансферна сума. Червените дяволи не искаха да го пуснат без пари и така, просто да си тръгне, защото той имаше една година от договора си, иска да вземат нещо за него. И ако кажем, че някои клубове са били спряни точно от това, защото трябва да трансферна сума, след това и доста пари за а, заплати, на Кристиано то сега не беше нужна такава трансферна сума, след като Кристиано приключи с Манчестър Юнайтед. Всичко това, поне при мен, доведе до очаквания, че той ще продължи да играе в друг топ клуб, който вече не е нужно да вади трансферна сума, просто урежда заплатата му и го има в отбора си Кристиано продължава да играе на високо равнище. А той решава да отиде в Ал Насър. Ами какво стана с онази огромна амбиция да продължи в Шампионската лига? Нещо в цялата тази последователност, която ви описах в последните две минути, просто на мен нещо не ми се връзва. Факта, е, че се намираме в средата на сезона и знаем, че това е период, в който малко клубове са склонни да харчат повече пари. Дори да кажем само за осигуряване голямата заплата на Кристиано Роналдо. Но ако той просто е търсил временен вариант до лятото и тогава да се присъедини към друг топ клуб, то тогава не би подписвал дългосрочен договор с Алнасър. А това е факт. Тоест, означава ли, че никой в момента в Европа не иска Кристиано Роналдо в клуба си. И ако прием, че отговора е да на този въпрос, следва още по-важния въпрос. Защо? Трябва да потърсим някакви причини. Може би една от тях е огромното му его, колкото и банално да звучи. Знаем, че Кристиано може да бъде вдъхновение в една съблекалния, но и когато, да си го кажем честно, е по-кисел, може и да бъде пречка и да влияе лошо за атмосферата в състава. Знаем също, че Кристиано все още може да бъде полезен на терена. Но, както се видя и в Манчестър Юнайтед, когато това се случваше, играта сякаш беше твърде зависима от него. А от друга страна, той вече не е на години, в които ако играта не е концентрирана върху португалеца, може напълно самостоятелно да изпъква. И това не го казвам като негатив, това е нещо напълно нормално, защото вече в играта му точно в такива моменти, когато той беше леко изолиран, представането на червените дяволи не беше концентрирано върху него като основна точка на атаките, за да може той да ги завършва и да се разписва, точно в такива моменти се забелязаха някои минуси в играта му. Но това е нормално с напредване на годините. Дори и най-великите, а той е сред тях, изпитват своите затруднения. Аз се намирам нищо чак толкова драматично лошо. Но за мен негов голям проблем е, че Кристиано не иска да приеме, че вече може да е с такава по-ограничена роля. Да не е игрови лидер, да не е основна а, движеща сила. Но на фона на всичко това, което ви казах в последната минута и половина, за мен качествата му като гол майстор все още са неоспорими. Популярността му също това изобщо не бива да се коментира. Тоест, за мен малцина са клубните собственици, президенти, треньори, които не биха искали да имат. Кристиано Роналдо. Предвид, че все още той може да вкарва голове и може да ти осигури страхотна популярност. Това сега ще се случи, разбира се, и за Ал Насър в Саудитска Арабия. Просто за мен това не е изчерпан футболист. И, а, бих спорил с доста хора, които кажат, че това е така, че той вече е приключил за футбол на най-високо равнище. Мисля, че по поне още една-две години на най-високо ниво в а, а, своето представяне. Но тогава, какъв трябва да е проблема, за да не бъде Кристиано Роналдо в момента в европейски топ клуб? Крайна сметка, скъпи приятели, стигаме до парите. Знам колко много хора през последните две години говореха за романтичната възможност Кристиано Роналдо да се завърне в спортник Лисавон и там да си завърши кариерата. Но предвид, че както виждаме, португалската суперзвезда няма никакво намерение да отстъпва от финансовите си изисквания, това просто нямаше как да се случи. Лисебонските лове не могат да си позволят огромната заплата на Кристиано, а всъщност и, да кажем, 90% от топ клубовете в Европа не могат да си позволят подобно финансово разхищение. Така че парите са изключително важен фактор в тази сделка, разбира се, между Кристиано и Алнасър. Неговата заплата сега няма да бъде голяма, огромна, гигантска. Тя ще бъде просто космическа, а вероятно той си осигурява и много добри приходи, гарантирани след края на кариерата му, ако наистина има роля. В кандидатурата на Саудитска Арабия за домакин на Световното първенство през 2300 година. В допълнение, разбира се, той ще бъде боготворен и обожаван сега в Саудитска Арабия. Там има много футболни фенове и предвид кончината на края на футбола Пелел преди няколко дни, се сещам за всички истории, които съм чел за неговата поява в. Съединените щати за ролята му в популяризирането на футбола в Америка, влизайки в състава на Нью-Йорк Космос. Сега нещо подобно ще се случи на Кристиано в Саудитска Аравия като внимание. И да не забравяме, че все пак първенството там не е никак лошо. Има и други качествени чуждестранни футболисти. Видяхме на какво способни и местните от Саудитска Аравия, националния отбор какво направи на световното първенство в Катар. Така че нивото за Кристиано ще си остане прилично. Но все пак той ще свали оборотите, което все пак знам, че това е спекулация, много трудно може да се случи, но може би пък идеята му е да се съхрани, защо не и е в мечтите си да мисли за световното първенство през 2026 година, защото знаем Кристиано колко е дисциплиниран, колко е отдаден на физическата си подготовка, какъв режим ли е да си го кажем по-нашенски, а го продължи да бъде толкова дисциплиниран, няма причина да вярваме, че няма да го прави, то защо не и е през 2026 на 41 години да се надява на участие на световното първенство. Кой знае човек? По традиция завършваме с няколко въпроса, вашите разсъждения върху които силно се надявам, че ще намеря описани в коментарите. Първият от тях е, не трябваше ли Кристиано Роналдо да потърси големия финансов чек на малко по-високо равнище. Поне да бе преминал в отбор от Major League Soccer. Там има достатъчно финансово мощни клубове. Е, вероятно не такива, които могат да си позволят да му плащат по 75 милиона на година, но да кажем поне половината от сумата. Далеч повече щеше да му отива да играе в Съедините щати, в Северна Америка, там също щеш да бъде обожаван и благотворен, а не да го гледаме в Саудитска Аравия. И то е под въпрос колко от нас ще имат възможността да го гледат. Вярвам, че веднага ще се намери телевизия, която да излучва мачовете на неговия отбор дори а, у нас, на територията на България. Но все пак колко хора ще седнат да гледат Ал просто само заради Кристиано Роналдо. Ясно, че големите фенове на португалеца ще го направят. И втория ми въпрос, знам е доста спекулативен. Някои хора ще кажат, че това е абсурд като мисъл, като идея, но все пак, защо пък не? Има ли влияние върху решението на португалеца световната титла на Лео Меси? Предава ли се по този начин Кристиянов битката за по-голямо величие между двамата, която те вече водят 15 години, да не кажем и повече, защото той се оттегля в Саудитска Арабия, а каквото и да направи там, постиженията му няма да бъдат приемани като нещо грандиозно. А и мисля, че малцина биха дръзнали да успорят твърдението след световната титла на Лео Меси, че той се превръща в по-голямо величие в футболната игра в исторически план от Кристияно Роналдо, но това наистина е нещо така по-абстрактно и екстравагантно като мисъл. На края на епизода ви казвам, че за мен решението на Кристиано Ронал да отиде в Ал но го казвам чисто като футболен фен, не като негов привърженик или като такъв на Меси, на нито един от двамата, но за мен това е прибързано решение. За мен Кристиано можеше е още поне сезон, да не кажа, че и два, да бъде на по-високо равнище в Европа, да го наблюдаваме в големи, в кръмки мачове, изобщо да ни радва като футболни привърженици. Тук като сега отива да играе в Саудитска Арабия, да, има доводи, надявам се, че съм ви казал по-голямата част от тях да премине в Ал но си мисля, че можеше да изчака малко и когато стане на 39 или 40, пак да отиде и пак да взема а, доста пари, дали в Саудитска Аравия, дали в Штатите, дали на някоя друга по-екстравенатна дестинация, но аз съжалявам, че Кристиано не остава в Европа към момента. Така приключва днешния епизод. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи на Board the Game.